през този свят. Това е истина. Благодаря ви. Ако имаш нещо написано, ти можеш да дойде. Не. Добър Няма ден такъв. на всички. От името на арабските асоциации в град Варна искам да ви благодарим за вашето присъствие. Също така да благодарим на клуб Конфликт, който организира този скромен митинг. Преди мене са казали основните неща, причинно-следствената връзка за сегашното ни присъствие. Накратко, живеем в свят, където идеология на хора, които мислят с субсидиката на измъчителите на децата в острова Епсин. За съжаление, тези хора, голяма част от тях управляват света. Въпреки напредъка на човешката цивилизация, все още се намират политици и сили да решават общочовешките проблеми с насилие. Агресия. Агресия срещу други народи. Вие знаете, че арабският свят е богат на ресурс. Петрол, нефт, геополитическо положение и нормално световният капитализъм и висшата му форма империализма винаги да се месят в този район. Използвайки различни лозунги, демократизация, човешки права, цивилизована борба, религиозна борба, всякакви такива терминологии, което да маскират тяхното истинско лице. Радваме се, че във Варна има хора, които мислят за световния мир, хора, които са солидарни с палестинската кауза, хора, които са солидарни с каузата за мира и нека ги аплодираме. Преди мен са казали за Накба. Накба и термин влязъл в политология означава Катастрофа. катастрофа. Така. Катастрофата на един народ, палестинския народ, един от най-древните народи в света. Но, за съжаление, все още 2026 година нямат свобода. Не само това. Децата страдат по най-агресивният начин от най-агресивното така наречено правителство на Израел. Европа и света не вземат отношение по този въпрос, а точно обратно. Наливат масло в огън, а ни дават на нас уроци по човешки права, по демокрация, по правата на животните, а това, че децата умират пред тях, няма никакво значение. Важното печалва. И да слушат техни господари, които са компрометирани, след като разбрахме какво е станало в този остров. Ние апелираме световните лидери да мислят по някакъв цивилизован начин, да сядат на маса и да решават по мирен начин всякакви конфликти, регионални или международни. Явно, че човешката цивилизация има да върви още много. Благодаря ви. Сещам се, да. Точно така, да. Точно така. Да. Добре, няма никакво възражение. Няма никакво. Да, през седмицата ще го правим. Добър ден, аз се казвам Мия. Аз съм медицинска студентка в Медицинския университет. Живея тук във Варна, но аз съм от Германия и за това ще говоря в английски, защото не съм много добре No problem. И аз ще говоря на ситуация на студентите в Газа. Много добре обаче говори български. Да, може би за днес го научи това малкото. So, after 2 years of war and intense bombardment, Gaza's educational system stands on the brink of collapse. More than 97% of schools have been damaged or destroyed.
and more than 700,000 school-aged children and university students have had barely any access to face-to-face education in the last 2 years. The current ceasefire is volatile. Children and their families live in fear. As of May 2026, more than 70,000 Palestinians have been killed in Gaza since the beginning of the genocide. Over 100 people have been killed just this month in Gaza. In war, indirect deaths outnumber direct deaths by 4 to 1. So as of now, the complete number of lives lost to secondary effects such as lack of health care and malnutrition is more than 250,000 people. These include countless educators, childcare and early education providers, tutors and scholars and professors, and of course, students. According to the International Criminal Court, Israel has been committing war crimes that constitute grave violations of international law. These crimes include the widespread and intentional destruction of buildings designated for educational, artistic, scientific, and religious purposes, as well as historical monuments. There are countless new words that have been formed in the wake of all of this destruction. We talk about medicide for the nearly complete destruction of healthcare, or scholarcide for the elimination of a complete and functional education system that was existing priorly in Gaza. I'm not sure if all of these technical terms can give us a better grasp of what is happening, but as I am a student myself, I decided to focus in this speech about education and student situation in Gaza. Palestinians have always been passionate about learning. During the Ottoman era, Palestinian students traveled to Istanbul, Cairo, and Beirut to pursue higher education. During the British Mandate, Palestinian farmers pooled their resources and established schools of their own in the rural areas. Then came the Nakba and the occupation and displacement that brought new pain and elevated the Palestinian pursuit of education to an entirely different level. Education became hope. Before the Israeli invasion, the educational sector in Gaza was thriving. Despite the occupation and blockade, they had one of the highest literacy rates in the world, reaching 97%. The enrollment rate in secondary education was 90%, and the enrollment in higher education was 45%. Rafat Ibrahim, a Palestinian journalist, recalls, "I remember how, as a child, I would see the alleys of our neighborhood every morning crowded with children heading to school. All of the families sent their children to school. And when I reached university age, I saw the same scene. Crowds of students commuting together to their universities and colleges, dreaming of a bright future." And I'd like to mention here that as I did an exchange to Palestine, I was also happily part of this crowd of students going to the university, in my case, the University of Bethlehem. But now, 90% of schools and universities have been reduced to rubble. And this happened in less than 1 week from the start of the invasion. Some of these universities are Al-Azhar University of Gaza City, Al-Quds University, and the Islamic University. The Islamic University was hit by intense Israeli airstrikes on the 11th of October, so you have to imagine this is less than a week from the start of the invasion. And this wasn't one misled missile as militaristic propaganda might want to make us think, because the bombs hit every part of the campus. It hit the College of the Science Building, the Deanship and Community Service Building, and the College of Information Technology Building, with all of its furnishment, labs, and equipment. And when I read this immediately reminded me on how the same happened in the hospitals in Gaza, where we saw images of destroyed ventilation systems and incubators for prematurely born infants in the destroyed hospitals. This is senseless destruction without any possible military explanation, apart from the willful and targeted destruction of Palestinian education, prosperity, livelihood, and future. Yet despite the rubble, despite months and months of displacement, fear, and sleepless nights, the loss of electricity, internet, home, family, and friends, informal collectives and the last remaining part of the educational system continue to do their best to uphold education in Gaza. Teachers are writing on tent walls. International organizations have tried to provide backpacks for children and resources for teachers, but it is not considered life-saving humanitarian aid, so as far it's been impossible to get educational resources across the borders. Amidst the rubble lie the hopes, aspirations, and unrealized potential of some of Palestine's brightest students. 6 months ago, a cohort of medical students graduated in Al-Shifa Hospital. As a medical student myself,
The feat of studying such a complex subject without enough sleep, without internet access, and constantly malnourished is a nearly impossible task, and the students have all of my respect. Moreover, the many of mathematical students have been treating severe wounds from very early in their studies, as countless doctors and their professors are lacking after being killed by Israeli fire. The exhaustion is immeasurable, but there is little reprise and no rest. The Israeli-US plans do not give Palestinians any hope for safety and future in their country. Therefore, many young people are trying to leave Gaza. Even that becomes a nearly impossible task. Not every university abroad is willing to take Palestinians who have had a hard time internationally if they do not have a passport, which renders them factually stateless. And even if they do, students have to jump through nearly impossible hoops. Even something as simple as an internationally recognized English test becomes impossible when internet connection is unstable. On March 19th, the Rafah crossing with Egypt resumed partial operations, but few Palestinians are permitted to leave. And even when they are, it's mostly for medical treatment. I wish I could give cancer, said Rami Sultan, a 26-year-old Palestinian student in Gaza. Maybe then they would let me out of this cage. Hearing this, a young person at the beginning of their life wish for cancer leaves me speechless and so heartbroken. In the light of complete instability of future of the governance of Gaza and the possibility of Palestinian life, the Emergency Committee for Universities in Gaza is calling for public pledges to rebuild Gaza universities, immediate support for online instruction, student scholarships, because university used to be free in Gaza, but now tuition fees have had to be introduced, and that excludes more students, support for students in exile, and research cooperation. At the moment, the question of free education in all meanings of the word is in the hands of the powerful who play with the region as if it was their personal playground. But in the meanwhile, we stand side by side with Palestinian students who are trying to rebuild their lives and futures in Palestine and elsewhere. Thank you. Накратко, за които не разбират английски, Мия е студентка от Медицинския университет и разказа за първо за унищожението на университетите и на училищата в Газа, за съдбата на студентите и за това как в момента студентите се опитват да възстановят учебния процес, опитват да възстановят образованието си и всички трудности, които срещат от страна на Израел. Здравейте! Искам да кажа само няколко думи, пълна подкрепа за народа на Палестина и нещо много важно, предполагам всички са наясно тук, за какво стана въпрос. Говорим за сионизма, това е една изключително опасна и вредна идеология, която застрашава не само в момента много човешки животи, но като гледам къде отиват нещата, може би целият свят ще бъде застрашен скоро от сионизма. Като обикновен човек, абсолютно подкрепям палестинците, както и навсякъде всички хора, които са подложени на геноцид. За сионизма искам да кажа, че това, което аз наблюдавам, може да не съм прав, но в основата си всъщност се върти около религиозни течения. Като говорим не само религиозни от гледна точка на еврейството, но също така и християнство. Има може би повече сионисти християни, отколкото евреи. И от тази гледна точка цялата тази тема се експлоатира много сериозно от религиозна гледна точка. И в днешно време ни се представя даже имаше войници, които се оплакват от американската армия, се оплакват, че техните началници им казват, че едва ли не Тръмп е месията, който е дошъл
По същия начин има евреи, равини, които определят Тръмп като месията от гледна точка на юдаизма, което е доста брутално и темата може да бъде експлоатирана. С неговите войски, Тя че са е глупави за експлоатирана това, по че много брутален начин. И да, свобода за Палестина. Това е. Благодаря. Някой иска ли да каже нещо? Добре, аз ще кажа още няколко думи. Бяхме предвидели да организираме шествие, но тъй като днес сме малко по-малко хора от предния път, решихме да останем тук. По-добре е да сме да обикаляме, да използваме времето да обсъдим следващи протести, да обсъдим ситуацията, да се видим с всички, които са дошли тук. Така че ще останем тук след протеста. Аз имам само няколко заключителни думи, които съм си записал, за да не пропусна да кажа нещо. Първо бих искал да благодаря на всички, че дойдоха. Надяваме се, че ще се видим с много от вас и в бъдеще. Няма да спрем да протестираме и да мълчим за ужасите, които се извършват ежедневно в Близкия изток. Така че надяваме се да се видим на следващия протест и да сме много повече от този път. Причината да завършим този пикник тук е да дадем възможност на хората да дискутират. Затова призоваваме всеки, който няма някаква спешна работа, да остане след като приключим с речите. Просто поговорим, да обсъдим ситуацията. Защото ако искаме да продължим напред, дискусията е необходима част от това. Смятаме, че една от важните части на участието в политическата дейност е осъзнаването, че не сме сами. Тук в България тези протести са малки. Но от огромните протести, които се провеждат по целия свят днес и вчера, както много от нас може би следят по медиите, можем да видим, че не сме сами. Дори това, че стоим тук, макар и малобройни, показва, че не сме толкова сами, колкото понякога си мислим. Другата причина за нуждата от дискусия е да споделяме идеи и да разработваме заедно стратегии за тази борба. Ние в конфликт имаме идеи как тя може да се развие. Но днес искаме да седнем и да обсъдим тези идеи с други хора и да чуем и техните идеи. За нас борбата срещу войната има три компонента. Първият от тях е икономическия. Докато истинският ужас на войната се изразява в ужасяващите кадри с мъртви деца, които виждаме в социалните медии, има и различно насилие. Насилие, което се случва в различни страни по света, а също така и тук в България. Покачването на цените и по-ниската покупателна способност са форма на насилие. Когато пенсионерите трябва да избират между плащането на храна и отопление, това също е форма на насилие. Очакваме цените на отоплението да се повишат драстично, докато войната се проточва. Виждали сме го и преди, през първата зима на войната в Украйна, например. Тази зима няма да е по-различна. България вече има най-високата инфлация в Европейския съюз, над 7%. Борбата срещу войната е борба срещу това да бъдем принудени да плащаме разходите за войната. Борбите на работното място за увеличение на заплатите са част от тази борба. Така че първата ни точка е, че борбата за по-високи заплати и срещу повишаването на цените е и борба срещу войната. Втората част е борбата срещу милитаризацията на обществото. Новото правителство вече изготвя планове, които сочат към повторно въвеждане на задължителната наборна служба. Противопоставяме се на това увеличено харчене за оръжия, което ще бъде проведено за сметка на разходите за здравеопазване и образование. Също така сме против изпращането на млади хора в армията. Това също е част от борбата срещу войната. А третата част от това, естествено, са и протестите срещу войната. Затова ние черпим вдъхновение от събитията в Италия, Гърция и в Испания.
Миналия октомври в Италия се проведе огромна обща стачка срещу геноцида в Газа. Над 60% от работниците спряха работа и повече от 2 милиона души излязоха на улицата, за да демонстрират. Дясната министър-председателка Джорджа Мелони критикува стачкуващите, заявявайки, че това е политически мотивирано и насочено срещу нейното правителство. Но днес, след тази мащабна стачка и милионните протести, Мелони вече заговори остро срещу израелския геноцид. Ние не вярваме, че тя го прави, защото е лично загрижена и заинтересована от това. Смятаме, че е много по-вероятно с предстоящите избори до година тя да се опитва да спечели гласове. В цяла Европа има нарастващо напрежение срещу този геноцид. Политиците все по-често се чувстват принудени да въвеждат оръжейни ембаргота и да обсъждат спирането на оръжия за Израел, защото само това може да им осигури гласове на следващите избори. Разбира се, не може да се вярва на политиците. По-добре е, когато обикновените хора предприемат действия сами. Ето защо ние сме вдъхновени от действията на пристанъчните работници в Италия, Гърция и Испания, които спряха изпращането на оръжия до Израел. Разбира се, тук във Варна ние сме много далеч от това, но повишаването на видимостта на борбата срещу геноцида чрез протести, стачки и демонстрации е първата стъпка по пътя към спиране на доставките на оръжия за убиване на деца. Така че трябва да мислим и да обсъждаме. Помислете как можем да продължим с тези демонстрации. Един пример, за който можем да помислим, е, че тук във Варна се строят кораби за израелския военноморски флот. Трябва ли да организираме протести там? Има всякакви неща, които можем да направим и бихме искали да чуем и вашето мнение. Още веднъж благодаря, че дойдохте. Следващия път се надявам да сме повече.